Съединените щати удариха проирански групировки в Сирия и Ирак. Бомбардирани са десетки цели. Операцията е заради загинали американски военни в региона. Ще блокират ли земеделците у нас и София, както направиха в по-голямата част от Европа, позицията на ресорното министерство? 100% ръст на киберпрестъпленията, насочени към деца. Предупреждение за опасни ветрове в голяма част от страната. Огромни горски пожари в Чили, унищожени са цели жилищни райони. Здравейте, с новините в събота по обед. Аз съм Христо Калоферов. Съединените щати удариха цели в Сирия и Ирак. В операцията са участвали тежки бомбардировачи, изпратени от Америка към Близкия изток. Ударите идват след като няколко дни след нападение срещу американска база в Йордания, което отне живота на трима войници. Премиерът на Ирак каза, че в ударите с нощи са загинали 16 души и отрече страната да е била известена предварително, както твърдят от Вашингтон. Обращението за ударите, което пуснаха от американското командване, казва, че те са били срещу бригадите Куц. Това е елитна част от иранската революционна гвардия, която се занимава с операциите зад граница. Белия дом очевидно иска да е ясно, че точно те са обект на бомбардировките. Тепърва ще видим дали ще има промяна в стратегията. До сега американската армия в региона реагира на ежедневните събития. Но не е правен координиран опит да се пресече помощта от Иран за въоръжените групировки. Доставките на оръжие, предаването на разузнавателна информация до сега не са атакувани. Военните казват, че са ударили 7 локации, 4 в Сирия и 3 в Ирак. Според Съединените щати, това са контролни центрове, складове за оръжие и провизии и важна инфраструктура. Удари като тези са дълго практикувана тактика, когато американските войници са ранени и особено убити. Интересното сега е, че е директно декларирана. Президентът Байден казва, ако ни ударите, ще ви преследваме. Един вид публично обявена червена линия. Още преди да са нанесени удари, Иран се закани, че ще отговори решително на всяка атака на американците срещу тях. Казвали сме много пъти, ние няма да започнем война, но всеки, който се опитва да ни турмози, ще получи отговор. Опасенията са, че може да започне безкрайна поредица от удари и контраудари, които носят жертви и разрушения. Иран и техните подизпълнители се опитват да напрегнат атмосферата в региона, но без да вкарват Съединените щати и Израел в ситуация, в която да трябва да вземат радикално решение. В този смисъл, ударът по базата в Йордания от страна на Катиб Хизбула вероятно е повече, отколкото биха искали. Снощната операция е далеч от възможно най-голямата ескалация. Не бяха нанесени удари на територията на Иран, например. Все пак Вашингтон нарече снощните бомбардировки началото на отговора и каза, че ударите ще продължат, когато и където Съединените щати преценят. А у нас министърът на земеделието обяви, че подкрепя исканията на фермерите. Кирил Вътев дори заяви, че би се присъединил към планирания протест. Повече за позицията на Аграрното министерство сега от нашия репортер Мия Димитрова. Добър ден! Добър ден. Без да казва твърдо не на земеделските производители за исканата субсидия от близо половин милиард лева, земеделският министър Кирил Вътев заяви, че е готов за утрешните разговори, които се очаква да бъдат проведени с земеделските производители в Министерския съвет. В тях ще участва и премиера Николай Денков. Кирил Вътев заяви, че разбира всичките искания на земеделските производители, тъй като самия той от години е в сферата, но обясни, че и според него, каквото и да бъде решено, протести ще има. Коментарът беше направен след събитието Спортната слава на България. Чуйте още. Категорично, каквото и да се направи утре, каквото и да се реши, земеделците ще протестират. И аз бих застанал до техния протест срещу усложненията, които им причиняват зелените изисквания, ги правят нерентабилни на пазара и срещу намерението да бъдат атакувани от нелоялна конкуренция с дъмпингов внос. Анализите не са спрени да се правят от началото на тази година и възможността за финансиране.
Нека да видим утре как ще протече разговор, защото аз не казвам нито не, нито каквото и да било. И още по темата за земеделския протест. Фермерите се подготвят да излязат на 6 февруари, ако властта не изпълни исканията им за дофинансиране на сектора с над 500 000 000 лева. Пред нова заместник земеделския министър каза, че има диалог между ведомството и земеделците. И още, очаква се държавата да осигури 50% от исканите пари. Министерството на земеделието, екипа, който е ангажиран с това около министър Ватев, правят изключително задълбочени анализи, за да се намери възможности в рамките на съществуващия бюджет, който е договорен и на разположение да се намерят средства. Съответно, поредица от срещи. Колко от 550, колко ще намерите на този етап? Колко има? Не, с конкретни цифри не бих искала да се ангажирам, но мисля, че и половината, може би някъде около половината. А на фона на поскъпващите вносни зеленчуци, първите български краставици, произведени в оранжериите у нас, вече се появиха на пазара. Цената им е с лев по-ниска от миналата година. На какво се дължи това и ще се запази ли тази ценова тенденция до появата на масовото производство? Благой Бекриев търси отговора. В тези оранжери в пловдивското село Ръжево-Конаре в момента зреят 60 декара с краставици. За да извади ранна продукция на пазара, Иван Величков ги е засял преди 2 месеца. В които в момента береме от 30 декара, другите 30 декара очакваме до 1 месец да почнем да береме. Най-големият му разход в отглеждането е отоплението на оранжериите. С слънчогледова люспа се отопляваме. За момента е по-изгоден вариант от гъста. Въпреки по-високите разходи за производство, тази година цената, на която първите краставици излизат от оранжериите, е лев, лев и 50, по-ниска от миналата година. Около 3 до 3,50 излиза цената в момента. На какво се дължи този спад? Конкуренция, международна конкуренция на цената. Ние сме зависими от нея. Защо обаче цената на пазара е между 4 и 4,80 за килограм? Има прекупвачи, прекупвачите имат комисионна. Има и спекулация в цената. На 40 км от тук стигаме до оранжериите на Борил Николов в село Целапица. Отглеждат 3 декара смарули. Първата реколта ще излезе от оранжериите още в понеделник. Основните ни разходи са за персонала в тези сезони. Много малко се тори и полива. И ако по това време миналата година марулата е струвала между 60 и 80 стотинки за бройка, то сега цената е с 30% по-висока. Да не кажа някаква силна дума, но очакваме около лев цена. За новините на Нова, Благой Бекриев. Сега поглед към върлуващата грипна епидемия. Здравните власти в София обмислят въвеждането на мерки от следващата седмица. Предвижда се засилен контрол на заболеваемостта в детските градини, училищата, както и допълнителен филтър в болниците. До понеделник включително са в сила временни противоепидемични мерки в областите Плевен, Смолян, Габрово, Пловдив, Варна, Ямбол, Велико Търново и Хасково. В София област и Шумен те ще важат до 7 февруари, а в Перник и Пазарджик до 9. Заради обявената грипна епидемия към онлайн обучение преминаха учениците в Пловдив, Варна, Бургас, Пазарджик, Ямбол, Перник и София област. Само 75 са общо практикуващите лекари в област Монтана, като 20 от тях са в пенсионна възраст. За последните 5 години те са намалели с 12. Най-младият личен лекар в региона е на 47 години, а най-възрастният на 75. На този фон и в разгара на грипната епидемия, как се справят хората в малките и отдалечени населени места без лекар и без аптека? Биляна Борисова разказва. Тия са за сърцето, тия са за главата ми, тия са за кръвното ми. С тези хапчета започва денят на 71-годишната Силва от монтанското село Каменна Рикса. Ако пропуснете да изпиете някой от тях... Не, пия. Пия, защото веднага ме стега главата и инсулта иде. В село Каменна Рикса живеят около 60 души, няма хранителен магазин и автобус, а най-близката аптека е на повече от 25 км. Затова и хората се надяват да не ги хваща грипа. Сутрин пия мед с топла вода една чаша и може би и това ме спасява от грипа. Не знам какво е, ма го правя. Лекар идва при тях веднъж седмицата, само в петък.
Лекар, като го няма всеки ден да те прегледа и да ти каже какво ти е и що ти е, те си знаят, събират по една седмица и дойдат. Лекуват се с чайове, с... А болестите не могат да чакат? Болестите не чакат. Други търсят медицинска помощ в Монтана. Няма превоз с таксита, таксина там, таксина сам и така. Село няма нищо. В съседното село Чемиш, в което живеят по-малко 40 души, кметът понякога е и лекар и аптека. Как следите, здрави ли са хората в селото? Гледам, излизат ли, не излизат ли, пуши ли комина. И ако искате да не ви хваща грипа, хората от село препоръчват. Ако има здрав стомах да яде бел лук. 50 грама ракия да има ли? Е, то се знае. На обед 50, вечер 150. Всеки божи ден. За новините на Нова, Биляна Борисова. Нов антирекорд. 100% ръст на сигналите за онлайн престъпления срещу деца, отчетоха от Националния център за безопасен интернет за 2023 година. В 95% от случаите са опити за онлайн сексуална експлоатация на непълнолетни. Това е най-високият брой сигнали, обработени от началото на съществуването на центъра в рамките на една година. По темата работи Софи Цветкова. Рисковете зад екрана на монитора, особено за непълнолетните младежи, става все по-реален. Константин Веселинов е баща на две момчета, на 14 и 16 години. Споделя, че и двамата са се сблъсквали с тъмната страна на онлайн пространството. Благодарение на това, че реагират бързо, не се стигнало до по-сериозни последици. Дава достъп до информация за него, която в последствие може беше уязвен един от профилите му. Първото, което те пробват, е да са същите юзернейми парола, да пробват на друго място, дали стават. И в момента, ако той както не си беше включил до факторната аутентификация, моментално мога да превземат вашия профил с тази юзернейм и парола. По ирония на съдбата, Константин е киберексперт. Казва, че все повече деца и младежи стават жертви на онлайн тормоз, а недоброжелателите стават още по-изобретателни. Най-важното от всичките неща е да научим децата си да взимат решения. Това е както в киберсигурността, както в интернет, така и в живота, те трябва да взимат решение. Кое е правилно, кое не е. И трябва да им дадем аргументи. За 2023 година обработените сигнали от Националния център за безопасен интернет са почти 47 000. Статистиката показва, че увеличението е двойно в сравнение с предходната 2022. Много е важно да се направят екранни снимки, така наречения скриншот на комуникацията, в която се има изнудване, изпращане на голи снимки, тормоз, за да можем ние да знаем какъв е случая и съответно да предприемем нашите процедури. Всичко, което правиме, особено когато е свързано с онлайн престъпление на дете, отива в крайна сметка след обработка от наша страна в дирекция киберпрестъпност и те започват да работят по случая веднага. Въпреки притеснителната статистика, немалка част от родителите активно търсят информация как да предпазят децата си във виртуалната реалност. За новините на Нова, Софи Цветкова. Нови електрически устройства влизат в употреба в МВР. С тях полицаите ще могат да обезвреждат от разстояние, за да не се стига до опасни ситуации. От полицията обясниха, че те са безопасни за хората, върху които ще се използват. Къде са проблемите в полицията и могат ли да бъдат решени с ново оборудване? Отговорите търсят Иван Кънчев и операторът Николай Кънчев в темата на Нова тази вечер след новините. Колеги, преминаваме към проверка на огнестрелното оръжие. Извадете оръжието от кобура. Скоро в ръцете на голяма част от униформените в цялата страна ще има ето такива електрически прибори. Те ще могат да сработят, ако се използват в периметъра от 2 до 4 метра. Всъщност те ще бъдат раздадени на полицаите едва когато преминат през специални обучения. Съответно, ако не бъдат покрити изискванията, те няма как да боравят с това помощно средство. Пистолетът Макаров е най-използваното късоцевно оръжие в МВР. Комуникацията и работата в екип са задължителни. Симулацията, която ни показват курсантите, е проверка на документи, която прераства в заплаха с оръжие и последващите действия на полицаите. След като автомобила вече един път е спрян и блокиран и няма как да продължи своето движение и да бъде опасност за гражданите или за служителите, тогава е необходимо действията да забавят
до известна степен своята динамика и служителите да работят максимално сигурно за себе си и за околните. Ще има ситуации, които са рискови за служителите, а именно неподчинение от страна на граждани, преследване, извеждане, задържане от автомобили. Ще се изследват моментите, в които следва и до каква степен трябва да се използва физическа сила и помощни средства. Тук провеждаме обучение по линия на европейските полицейски колежи и само искам да споделя един факт. Миналата година, пък и няколко предходни години, Академията на МВР беше избрана да провежда обучение по теми, свързани с Шенгенската информационна система. Тоест, вие обучавате полицаи от шенгенски страни, докато ние не сме в Шенген. Да, реално така се получава. Служителите ще преминават през опреснителни курсове на всеки 2 години. Вероятно, вече усещате по-топлото февруарско време. По-високите температури обаче идват благодарение на мощен северозападен вятър, който ще се усилва днес и в следващите 2 дни. За неделя в сила жълт код с очаквани пориви до 80-90 км в час. Най-уязвимите райони са планините, Дунавската равнина, Пловдивско-Пазарджишкото поле, пред Балкана и някои подбалкански котловини като Сливен. Едва във вторник се очаква вятърът да утихне. Националната гвардия на Тексас продължава да строи ограждения по границата между Съединените щати и Мексико. Оградите станаха повод за напрежение между щатските власти и федералното правителство в Вашингтон. Губернаторът на Тексас твърди, че се заема с спирането на имиграцията от Мексико, защото федералните не си вършат работата. От Вашингтон го обвиняват в превишаване на правомощията и нарушаване на закона. Много от жителите на малкия град Игъл Пас, който стана арена на противопоставянето, не смятат, че действията на гвардията носят особена полза. Аз бих го нарекал политически театър. Паркът, който преграждат, е дълъг около 1,5 км. Можеш просто да го заобиколиш. Това е демонстрация, че вършат някаква работа на границата. Политизирането на въпроса никога не помага. Всеки се опитва да пробутва своя дневен ред и това не е най-доброто за хората. Трябва да намерим баланса, който устройва всички, но политиката не трябва да е част от него. Големи горски пожари избухнаха в Чили, загинали са 10 души, изгорели са стотици домове, стопански сгради и големи площи, гора и друга растителност. Пожарите избухнаха след като страната беше обхваната от необичайна жега. Тя се провокира от цикличното явление Ел Ниньо, което затопля водите на Тихия океан. Жегата в комбинация с постоянния вятър, който разпалва огъня, създадоха опасни условия за разпространението на пожарите. Общият брой на огнищата в петък вечерта беше 158, което прави почти невъзможна работата на пожарникарите. Почина американският актьор Карл Уедърс. Той става известен с ролята си на боксера Аполо Рийд в касовата поредица Роки. Първоначално героят му е противник на Роки, но популярността му кара авторите да му дадат по-голяма роля. Той става съюзник на главния герой и участва в първите 4 филма от поредицата. В последно време Карл Уедърс играеше в хитовия сериал от света на Междузвездни войни Мандалорецът. Уедърс се е женил 3 пъти и има 2 деца. Семейството му не уточни какви са причините за смъртта. Актьорът беше на 76 години. Такива бяха по-важните и любопитни теми до този час. Следват спорта и прогнозата за времето. Приятен съботен следобед с Нова. В интернет новините са на nova.bg. Новините на Нова. Довери се на опита.